И така, дами и господа, здравейте, здравейте, добре дошли в FIFA Mobile. В може би последния клип за тази година, не знам. Ще видим дали ще кача още един клип до вечера, до 12 часа, има доста време. Само искам да ви кажа, вижте отбора, това ми е новия отбор на FIFA Mobile. Откакто съм записал последния клип, отбора ми се е променил драстично. Имам Кимих, 81-ви оверол, имам Гейс от Севиля 81-ви. Имам Пабло Форналс от Вилерал, който го спечелих. 79-ти оверол, Дурмиси от Бетис, 80 оверол, Кингсли Коман имам 79, Додави имам 82, Партей от Атлетико Мадрид си го спечелих с 79 оверол, Янузай от Реал Сосиедад 81 оверол, Габриел 80 оверол от Бенфика и Кристиан Роналдо 87 оверол. Вратара ми е Почърнич 86 оверол. Така, нека видим резервите. Имам Гомес, Кърбин, Джон Тери, Кери, Кларк, Салтър, Акоста, Камарса, Зардес и един резервен вратар. Това са ми всичките резерви. Имам само 1085 пари, но отбора ми е 80 варал. Да започваме. Ще изиграем 1-2 мача от кампанията. Един какво ще направим. Така. Почваме тук от началото. 80 варал с 64. Мисля, че ще ги смажем. Просто мисля, че ще ги смажем тези. Просто скоро аз ще ги смажа. Тук няма да играе. Така. Сега напредваме Габриел. Габриел. Лан Габриел, който 80 оверол, който вкарва още в третата минута. Резултатът е 1-0. Сега да видим. Дидави, който 82 оверол. Напредва Дидави. Сега. Какво ще направим? Ще коптим вратаря, естествено. И резултатът е 2-0. Така, продължаваме. Габриел, къде тръгна това Габриел? Никъде, къде тръгнава към вратата сега. Така, Дидави. Всеки момент ще тръгне Дидави. Ето тръгва. През центъра. Един какво ще направи Дидави? Тъгловата е копване! 3-0. Вече любимото ми нещо, любимото изпълнение е копването. Защото оставаш вратара да гледа като някакъв нещастник, как топката прелита над главата му. Ето точно така. И той я спуска и 4-0. Гол на Кристиано Роналдо, междуто то ще се окаже, че май Габриел ще ми стане голмайстор. Днес ще окаже ми направо, Габриел си ми е голмайстор на отбора. Сол Габриел повече вкарва отколкото Роналдо или така нататък. От тук сега хвана, иначе исках да го копна не там във ъгъла. Но това не се получи. Айде да сега, а пак наобратно. Подаване към Габриел. Удар и корнер. Защо корнер? И аз не знам. После не съм. Тук не се разбрахме и сега в крайна сметка контратака за неговия отбор. Кингсли Коман, който 79-ти оверол. Го догони и все пак Дурмиси, който 80-ти оверол. Абе, няма да я обяснявам. Вие си знаете. Така, Габриел, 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 Габриел. Копване и пак фана. Трябваше да шутирам просто. Не да копвам, че... Значи най-добрият ми резултат, даже и на един приятел го показах, 15-0 и то в кампанията срещу тези отбори. Имам само един матч, който ми е мега-мега труден срещу Атлетико Мадрид. И тази кампания съм е започнал на доминацията.
заради Гризман, защото там се печели Гризман в тази кампания. И да си го спечеля, да си го взема и да си го ползвам Антуан Гризман. Сега много добър пас. Още един добър пас към Додави, който обаче не успя да вземе топката. Сега да видим, Кингсли Коман ли ще вземе? Робълс. Янозай. Додави. Тегва Додави сега. И мисля, че това ще е гол. Гол 5 на 0. Така, резултата е 6, а не... Е, сега ще стане 6. Резултата е 5 на 0 все още. О, не, фак! А, добре. О, е, ръка! Дус по фал. Корнер. Така. Те ми пречат. Мисля да ги мютна и докато ги мютвам 6 на 0. А, те си говорят по телефона. И ми излиза и на мен, че си говорят по телефона. Ох. Сега да видим дали ще стане това нещо. Да, точно така. Дидави започва контратак. Подаване към Габриел, който е голмайстер на отбора. Той тръгва 7 на 0. Удар! И 7 на 0, естествено. Сега остават няколко минути. Така, ще запиша само този матч, за да не хабим батерията и да се зареди за после, евентуално с още един клип. Сега да видим. О, Дидави. Откъде тегва Дидави? Коп! Ей! Ай, това вече не го спаси 9 на 0. Невероятен гол на Янозай. Не успях тук да взема тази топка. Евентуално после може да запишем, докато се зареди телефона, мога да запишем един епизод, в който се опитвам да мина. Сега ще ви покажа точно какво. 9.090 минута. Е, това е. Така, минахме още един матч и взимаме някакъв... Ай, ще ехте малко. Пичове, това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се ви харесало. Ако така, не забравяйте да оставите лайк, коментар и абонат. Чао, чао!